инсталира WordPad. Преди да продължим, моля не забравяйте да се абонирате за моят канал и да оставите по един лайк. Така, важно е да го направите през администраторски акаунт. Акаунт, който не е администраторски, не можете да го правите от там. Защото няма да се покаже просто WordPad изобщо в настройките. Важно да е, пак повтарям, важно да е администраторски акаунт, а не стандарт акаунт. Така, натискате на Windows логото и търсите за WordPad. Сега натискате Uninstall. Това отваря настройките, това е нормално. Така, търсите за WordPad. Той в моят случай най-отдолу. Натискате и натискате на Install. Сега се деинсталира и ето вече се е деинсталирало напълно. Потърся. Ето сега вече WordPad вече не излиза. Сега не забравяйте да се абонирате за моят канал и да оставите по един лайк.